Уважаеми зрители, продължаваме да говорим за пари, обаче за по-конкретно цените на горивата, които тръгнаха стремглаво нагоре. Бензинът и дизелът на места вече надхвърлят 2,60 лева за литър. Очаквали ни шоково поскъпване на горивата, нагласите на търговците. Ще разберем сега от Биляна Борисова. Билянка, здравей! Здравейте от Монтана. На тази бензиностанция, на която аз се намирам в момента, 10 стотинки е разликата между дизела и бензина. Към Ангел Димитров, собственик на бензиностанция, на къде вървят цените, господин Димитров? Какви са вашите впечатления? Добър да бъде денят на всички ваши зрители. Ами това, което при предишната ни среща констатирах, е, че цените на горивата вървят ежедневно нагоре. Причината, поради която в момента се случват тези неща, е борсовата цена на петрола, която в рамките на един месец е скочила с 10 долара, което е над 10%. И, за съжаление, тенденцията и цените на дребно, според мен, се още малко ще скочат нагоре. За съжаление, това е което може да се каже в този момент. Колко малко могат да скочат нагоре? Ами в рамките на 10 сотинки, за съжаление. За какъв период от време? Ами трудно е да се прогнозира, защото все пак конкуренцията между отделните търговци е голяма и има едно негласно дебнене и изчакване, и така че е малко сложно да се каже, но по-скоро в рамките на 2 седмици може да очакваме минимум 5-6 сотинки покачване на цената на горивата. Възможно ли евентуалната предполагаема концесия на пристанище Росенец да доведе до драстично покачване на цените? Какво се говори в сектора? Така, въпросът е интересен, но е достатъчно сложен да се отговори еднозначно. Моето скромно мнение по принцип е, че не би трябвало. Не би трябвало, защото връщайки се малко назад, 10 години назад, знаем, че Нефтохима е работил на същия принцип. До 2011 година пристанището се обслужвало от българската държава. Сътресения никакви не е имало, никакви пречки не е имало да се преработва нефт. Така че смятам, че и сега държавата е в състояние да осигури най-добрите условия и възможности нещата да вървят както до сега, да няма никакви сътресения за работата на Нефтохима. Не би трябвало да има никакви пречки за нормалната работа на Нефтохима. Благодарим ви. Ще имаме и други срещи с вас, за да видим дали горивото отново ще надскочи 3 лева. Благодарим ти, Билянка, за това включване, за тази информация. Продължаваме.